второ видео. Второто видео е къде е замръзналото езеро. Много готино. Цялото село Цар Борец е в краката на правилка стадион. Супер местенце. Сан Морец, Сала Страйнц. Вот най-красивата точка в Сан Морец. Ето е красотата. Снимаме без прозорец. Тук е езерото. Всичко е в краката ми. Ей къде е. Посреща е Кемпински. Валдинела. Замръзналото езеро, направено като стадион. Ето го, оградено. Много готино. Супер място. Много, много готино. Много ми харесва. Сега? Сега кой ще отвори? Сега има една бариера, която... Отваря ли се самичка? Отваря се самичка. Браво на бариерката. Браво на моята бариера. Отваря се самичка. Ето ме и мен. Цялото такси. Супер. Супер. Красота. За мой. Температурата е 16, минус 16 градуса. Беше минус 22 вечерта. Окей. Продължаваме с моето такси надолу. Ето ми хубавия забой. 180 градуса. Отпред се кучияша. 20 малко почивка. Супер видео. Супер, супер, супер. Видео. Много готино видео. Се получи. Много ми хареса. От друга гледна, от друга позиция за снимане. Сан Морец Дорф. Селото Сан Морец. Бала се вижда отдолу. Пак замръзналото езеро. Супер красота. Супер, супер красота. Ей, дядото на 90 години се изкачва без проблем. Към Диско Даймонд и Дракула. Нощно заведение Дракула. Ето кръстата сега отдолу нагоре. Отдолу нагоре красота. Ето без прозорец. Супер красотище. Красота, красота, красота. Постренбах Лукс електроцентрала някаква. Чеса.
вила или къща. Ето е красотата пак. Отдолу нагоре, отдолу нагоре. Красота, красотища. Влакчето горе. Е, къде там горе се вижда. Влакчето излиза на самия връх. Момент. Супер. Та е много интересна сграда. Дървена. Дървена. Тук пак други красиви неща, много год. Две огромни като площ, като време видео си направих от цяла страница. Цяла страница. Най-високата точка в Сан Морец и хотелчето се казва Сала Страниц. Сала Страниц. Много супер. Много, много готино. И сега излизам на главната улица към Хаузер, Лаудинела. И ето главната улица и слизам надолу. Почвам да спирам видеото, защото как последната. Това е центъра, среща. Секондо, Павароти, Хемингуей.